Прозорец към деня продължава. Все по-трудно всъщност става да се похвалим с славни политически събития днес. Затова пък в историята ни има достатъчно моменти, с които можем да се гордеем. И когато има годишнина от такива моменти, е хубаво да си ги припомняме. Както знаете, утре се честват 129 години от Съединението на България. От тогава е лозунга всъщност Съединението прави силата. Каква обаче е била силата на Съединението, ще разберете в следващите минути. Мой гост е професор Петко Петков. Добро утро. Добро утро. Нека да кажем, как започва борбата за съединение? Борбата за съединение е предизвикана от причината за разделението. Берлинският договор, който е хубав и лош, доколкото създава българска държава след 5 века прекъсване, но разпокъсва единното национално пространство, признато като такова чрез екзархията малко преди това, отделя една част от българските земи на юг от Балкана в така наречената провинция Източна Румелия, неразделна част от територията на Османската империя, под пряката власт на султана, управлявано от губернатор, който той ще назначава, с условието да е християнин и да е с мандат 5 години. Това е компромиса, който великите сили правят, и то точно в областта, в която се дигна въстанието през април и май 1976 година, което стана причина за всички тези събития. Недоволството на българите още тогава е много голямо. Веднага като се научава за преговорите още в Берлин, се образува един комитет в Пловдив, Екзарх-Йосиф е там, известни дейци на национално-освободителното движение от предните години се опитват да противодействат отначало мирно, след това създават и комитети, протести, но Берлинският договор става факт, подписан е през юли 1978 година и трябва да се изпълнява. Още повече България тогава е в окупация приятелска и добронамерена, но все пак окупация, това е точният термин, от руска администрация и руски войски и няма никакъв шанс да не се изпълни тази част от Берлинския договор. Започва да се устройва една нова провинция. Но как успяват 7 години след това всъщност българите да постигнат съединението? Нашата историческа литература отдавна е описала тези събития, причините, условията. Наистина, днес може би, особено младите хора и по-малко запалените от история, трудно се го обясняват това, защото основната идея, основният въздух на 19 век е националния. Българите като млада нация, току-що изградила скелета си и призната чрез екзархийски диоцез в почти пълните си граници, са много силно, как да кажа, мотивирани да преживеят тази страст, националното си освобождение и единство. Това е за мен голямото обяснение. А фактическото следва следната хронология. Когато се създава областта Източна Румелия, великите сили, чрез свои представители в една комисия, изработват нейния основен закон, който е не по-малко либерален от Търновската конституция. Но тя е все пак отделна държавица. И започва да функционира. Но през цялото време на нейното функциониране, въпреки че и там има две партии, тяхната партийна враждебност помежду си е по-малко остра, заради постоянната мисъл, че над нас стои султана и ние трябва да се отървем от неговата опека. И техните изби са някакси по-приглушени. Докато в княжеството стават страхотни разправи между либерали и консерватори. Така. И просто има един първи опит 1880 година, много ранен опит, в който ентусиасти от Източна Румелия се опитват да пратят делегация в според тях, важната външна велика сила, която би могла да пречи на Съединението Англия, мислейки си, че новия министър-председател, който е взел позиция пробългарска по време на Прусското въстание, Уилям Гладстон, ще промени това съотношение, т.е. английската политика. Срещат категоричен отказ и този първи опит се проваля. Още повече Русия също е против тогава. Такова бързо и решително ревизиране на берлинското статуко. И така, първи опит за се проваля, но идеята остава и има достатъчно много хора, които се залавят да я осъществят. Стратегията каква е била на това, което се случва? Няма. Значи ще бъде много пресилено, ако кажа, че българското княжество в първите години на своето съществуване, когато се отстройва, приемат се първи закони
има един авторитарен експеримент, който бърква много нещата, така наречения режим на пълномощията, е поставил като задача номер 1 съединението. По принцип, националното обединение е задача, но тя изисква много големи усилия. Първата предпоставка, от които е да има стабилна българска държава и войска, която да осигури външната защита. Ентусиастите и инициаторите са вътре в самата Румелия, източна Румелия. Комитета, който създава там, в края на 84-та още се заражда, е от бивши революционери, главният от които е Захари Стоянов, Джендо, който пренася буквално опита на предосвобожденското десетилетие и даже комитета му се казва почти БРЦК, има само едно Т, Български таен Централен революционен комитет. И те са главните двигатели. Това, което може би малко е известно, е, че главният управител на областта, втория главен управител, Гаврил Кръстевич, автора на този прословут ферман за българската екзархия, е изключително добронамерен. Неговото бездействие през цялата подготовка на съединението е един от факторите за успеха му. Затова винаги съм казал, че в историята трябва да се оценява и действието, и бездействието, ако те са полезни за някаква обща кауза. Привлечен е и княз Александър, който след краха на режима на пълномощията е в много тежки отношения с руския цар, който му е първи братовчет, но въпреки това Александър III е решил да го маха от българския престол и едно съединение под него Скиптър ще стабилизира положението му безспорно. Милицията, т.е. единствената въоръжена сила в Източна Румелия, се командва от български офицери, които са патриоти, и така широката общественост също подкрепя тази идея. Така че почти няма политическо лице, с изключение на някои много крайни елементи, които нямат платформа да се изявят. Всички български субекти имат една цел. Това е една от причините съединението, независимостта и връщането на Южна Добруджа, да ги соча винаги като примери на пословичен български успех заради стихването на партийните изби и устремяването на националната енергия в една посока. Това е условието да се постигне голяма задача. Тогава е имало личности, които всъщност са успявали да съберат тази национална енергия, да използват правилно. Те по-скоро олицетворяват. Да. Какво е необходимо да се родят тези личности? Времето ли ги ражда или по-скоро те създават времето, в което... Разбирам идеята каква е. Всяко време си има своите личности. Нашето не е много по-сложно от тогава. Просто като че ние днес не можем да отличим такава ярка идея, която да обединява българите, каквато е националната на 19 век. Прекалено сложна става палитрата от ценности и предпочитание на съвременния човек по принцип, който е космополит по принуда. И тогава просто се открояват хората, които са имали някакъв опит революционен, защото съединението си е буквално и грубо нарушение на един международен трактат. То предизвика международна криза, която можеше да стане европейска война, случайно не става. Това е много грубо нарушение и някакси, ако това нещо се направят някакви аналоги със времето, много трудно днес някой би се решил така дръзко да посегне на който и да е международен договор, касаещ нас. Не знам. Има и известна доза случайност в цялата работа. Наистина е така. Но щастлива случайност, защото ние всъщност по този начин се опираме на великите сили, включително и на Русия. За първи път българите, чрез своя княз, правителство, комитет на Захари Стоянов, вътрешните сили, реагират категорично против мнението на руския цар, който само дни след съединението обявява, че е против тази акция, защото тя нарушавала статута. Е такова отношението на Русия, която... Защото не е съгласувано с нея. Не е съгласувано с нея, тя няма да изрече някакви конкретни облаги и защото стабилизира положението на княз Александър I. А руският цар е решил да го маха от българския престол. Всъщност той пак ще го махне, но след година, когато се уредят всички дипломатически следствия от съединението по начин, който е възможен за този момент. То всъщност се урежда като една персонална уния. Останалите велики сили как реагират всъщност на съединението? Много интересна реакцията на Англия, тя е проучена. Той е втория момент в историята на 19 век, когато Англия заема проформа, пробългарска позиция. Всъщност тя следва своите интереси, но доколкото разбира, че ако подкрепя княза, ще усили русофобските елементи в страната и ще отдалечи част от елита от Русия, а това е трайна цел на английската дипломация, тя се взема да подкрепя българския княз, а чрез него и съединението, но не е директно и открито, а като пречи на всички действия, които блокират съединението. Например, предлага се конференция в Царя град на Великите сили, които да помислили, да видели какво станало в Пловдив.
И тази конференция, вместо да угоди на турците, които искат да влязат с войска и да установят стария ред, казва ми да пратим анкетна комисия, да видим там защо все пак народът е възстанал, защото всичко това става като едно възстание. След това, когато тръгват делегациите от столицата на България във всички посоки, към руския цар, към Австро-Унгария, друга отива към Англия, точно английската дипломация подсказва на българите начина, по който може да се уреди съединението. Не да чакат международна конференция, а да отидат да помолят султана да се разберат на двустранна основа. И наистина се сключва едно българо-турско споразумение в началото на 1986 година, което после прераства в известния Топханенски акт, с който българският княз става губернатор на Румелия и така не се нарушава Берлинския договор. Разбира се, Турция се взема за нея ставени села, като един вид, както казва Петко Каравелов, тогавашния съпредседател, понеже много критикува, че нищо не е станало всъщност. Има област в Източна Армения и след този Топханенски акт. Тя изчезва чак 1909, когато се призна независимостта. Той каза: господа, яйцето изведахме ние, чурките останаха на другите. Тоест няма победа без цена, няма усилие, което да не иска жертви, за да се постигне някаква такава голяма цел, наистина много голяма цел. Основният урок за мен от Съединението е този. Когато сме национално обединение, когато имаме обща цел и временно, макар заради целта, стихне този присъщ на всеки егоизъм, личен, партиен, групов, можем да постигнем и такава цел. И това няма как да не важи за днес. Това е същия български народ. Това ли е силата всъщност на Съединението, която днес някак... Това за мен е урока на Съединението. Другото, и другата крайност е много опасна. Да не си мислим, че всяко национално усилие, подкрепено с една голяма енергия, може да прекърши волята на великите сили. Много е опасно такова нещо. Трябва да се съобразяваме все пак, но когато сме наистина зад една кауза, която е общо българска, може да се направи поне опит да се покаже, да се респектира света, наистина респектира от нашето Съединение. Съседните държави как са реагирали на Съединението? Всеки според интересите си. Румънците замълчават, защото имат известни антируски увлечения и им харесва нашата позиция. Даже в един момент вземат много пробългарска, с бездействието същата позиция. Сърбите са много докачени, по-скоро управляващия там крал Милан, защото смята, че това е една възможност. Той не вярва в силата на българската армия, вижда слабостта на княз Александър, знае, че иска да го сваля руския цар и си позволява вътрешните си проблеми, които са доста големи, да ги прехвърли в една, според него, лесна война и се счупва главата. Което отваря големи проблеми, защото ние няма как да не помним това вероломно съседско нашествие на сърбите в нашите земи. Още повече те тръгват от други наши земи, които преди няколко години са взели. Пирот и Враня им са дадени по Берлинския договор и те тръгват от българско в българско. И Ован и Драган, простите сръбски войници, нямат никаква мотивация да се бият срещу комшията. Капитаните, майорите и генералите, те са тези, които имат такава волята и това е част от причините сръбската войска да не е толкова мотивирана, колкото българската, която защитава родните си места, особено опълченците там. Как историята обяснява, че един току-що освободил се народ всъщност успява да се опълчи на великите сили? Той е току-що освободил се, но има своите политически рефлексии, институции, традиции и национална енергия. И намира пролука. Изградени може би и през възраждане. Да, разбира се. Нали? Този народ направи това въстание, което колкото и да не е успешно военно, е политически най-успешното нещо, което българите са правили последните 200 години сами. То докара великите сили до там, че да пратят една от тях на война, да се разберат и да има българска държава. Същата тази национална енергия, проявена по друг начин, даде крила на Съединението, което при това беше доста безкръвно, почти нямаше жертви, защото нямаше враг. Ценим ли днес достатъчно този празник и отбелязваме ли го подобаващо? Мисля, че да, макар че сякаш... подробности не се знаят и това е беда и повод да напомним, че повече съкращаване на учебния материал по история и в средния и в горния курс ще бъде пагубно. Повече от това не бива. Няма как да имаме европейска идентичност, ако нямаме българска, ако нямаме национална идентичност. Децата трябва да знаят всичко това. А то, ако се намали още, ще има един урок съединение, един независимост и трябва да отиваме към юлския пленум. Толкова е слито вече съдържанието. Казвам го наистина като преподавател с голяма загриженост, защото знам за какво става дума и знам как се води дебата. Малко така перфидно преднасяйки чиш опит. На нас не трябва отечествената история, разбира се, преподавана разумно и с едни ясни национални ценности в нея
И без да се проблематизира този дебат, това е въпрос вече на професионализъм, на педагогия. Какви са причините обаче да се иска съкращаването на този материал? Този проблем стои постоянно и ми се струва, че от време на време само излиза напред. Ами какви са? Вероятно тези, които го искат, имат също своите основания да се облегчи ученика, да се намали съдържанието, сравнение с някои други страни, така, в полза на това, което се настоява. Трябва да се балансират нещата. Наистина не е малко това, което се иска от учениците, но в такава фаза сме от днешното си развитие, че ако посегнем на тази базисна основа на съвременната идентичност на младия човек, наистина ще направим големи поразии. А то вече е почнало до някъде. Не може да остане младия човек да се учи само от мрежите, в които бълва от невярна информация и от изблици на всякакви страсти, на това какво е Ботев, какво е Левски, какво е Захари Стоянов. В такъв случай ще успеем ли днес да съхраним всъщност историята и това, което е ценното от нея? Щом с вас говорим в една такава, на вечерят на такъв голям празник, пред такава избрана аудитория, каквато е на Евроком, значи можем да го можем. Да, и това иска да кажа също. Ние днес, като че ли много бързо повярвахме на скептиците, че ние сме вече загубен, така изтерзан народ, който няма своите приоритети. Да, държавата е в криза, да, това е очевадно. Но българите ги има и са корало племе и е въпрос само на известна доза наивитет, ентусиазъм и самочувствие да продължим. И аз не мисля, че нещо, кой знае какво, ни пречи да го направим. Дни като Съединението, като независимостта, която съвсем скоро ще дойде, показват, че съвсем наскоро, преди 100 години, ние сме имали коража да скочим на всички велики сили. И понякога успешно сме се противопоставили на техните общи интереси. Защо не и сега? Разбира се, не по този начин, непременно чрез въстание, чрез някаква такава радикална акция. Трябва да е премислено. Затова се иска национална позиция и национална програма ясна. Какъв тласък ни е необходим днес тогава? Ами какъв? От нас се трябва да дойде. Някой от нас, някой от нас, тук е ролята на интелигенцията, на медиите, не трябва да се спи, трябва да се будем постоянно, не трябва да се говори за това само по празници, а постоянно. И не с някаква такава преувеличена доза патриотизъм, такъв изкуствен, параден. Просто само истината да се каже е достатъчно. А истината е тази, която ние накратко разказахме, че когато имаш ясна цел и повечето хора разбират за какво става дума, те са готови на жертви, за да постигнат тази цел. Мисля, че така е добре да завършим разговора. Много благодаря за това гостуване. Всъщност като обобщение можем да кажем, че най-важното е българския народ и днес да има ясна цел. Освен това е необходимо едно пробуждане за всички. Благодаря ви, че избрахте днес да се събудите с прозорец към деня. Успешен ден!